karşıya şimdi orada yiyecekler. Tam prenses. Bak. Bak orada dolaşan şimdi şeker için. Öğretme ben Bak bak gömleği öğretme çekerim ya. Bak hadi çekerim. Bak bak. Hadi giy ya. Abi üstüme gider çekim orada çekim. Дами и господа, в предпоследната среща за тази вечер победят с технически нокаут на Камен Георгиев! Наградата на победителя ще връчи друга легенда от бойните спортове – Боб Сап! Mr. Sap, it's your second time in Bulgaria, not mistaken, so do you like it here? Харесва ли тук? Yes, I definitely love it here and learning a lot here from the fights. I've got some fights coming up myself, so I'm here to learn. Here to learn. Thank you. Дами и господа, Bob Sap! А сега даваме микрофон на победителя. Благодаря на публиката за подкрепата. Благодаря на моя спонсор Казино Принцес. Благодаря на всички от моя отбор. Без тях нищо нямаше да направя. Тренираме 30 човека. Един да се пие показа кой научи. Много им благодаря. Камен Георгиев.